Особено осезаемо е подобрението на качеството на атмосферния въздух по отношение на проблемния за всички големи градове показател фини прахови частици с размер по-малък от 10 микрона. Това беше отчетено днес по време на проведеното заседание на Програмния съвет за оценка и управление качеството на атмосферния въздух към община Стара Загора, след провеждането на който бе разпространена информация за медиите. Програмният съвет включва представители на Общинската администрация, РИОСВ, РЗИ, Тракийски университет, Търговско-промишлената палата, сектор пътна полиция към областна дирекция на МВР, Зелени Балкани и екологични неправителствени организации. През 2018 година за Стара Загора са регистрирани само 6 денонощия с повишени стойности на фини прахови частици при допустими на годишна основа 35 денонощия. Ниските денонощни нива на фини прахови частици през 2018 година формираха и най-ниската от години назад стойност на средногодишната концентрация на показателя. Тенденцията към подобряване на качеството на атмосферния въздух по отношение на замърсителя фини прахови частици се запазва и за началото на новата 2019 година, отчитат експертите от общината.